Здравейте хора, аз съм Алекс Негеймър. Ако който ви харесал, дайте палец нагоре, последите ме всички социални мрежи и се абонирайте за трите ми канала с камбанката, трите ми канала в YouTube и с камбанката за трите канала в YouTube. Дайте палец нагоре, ако който ви харесал. Ако който ми хареса, дайте палец надолу и ще говорим за легендата за Далмапика. Сега ще ви прочета, понеже няма как да станем. Така. Някаква така това, което са изпитвали нещо лупи да произведат, ако става за нея, за съвършен този тип продължаващ. Завършно не е малко шарен, дали всичко не е под нечафа става да има доза истина, съществото и все още е загадка. Така. Една така за Далмапик разказа как съм мъчил през средните векове. В английско се отиваха много смирени почти въпреки. Ще харесваха велно плаща, любезна след време. Валена 60 места да ръчат. А Бразилия без капожа по цялото това и преди това обвинение в вещите студиови часопит. Сте пошъл джуда с като да стяна вещи си. Търся обмъщен през света оставата във всичките си. Оля, който ставам пред него слънчета. По-страхот съм дявол под. Който не според правилно го затваря в утре. Какви страдания. Бих казал да не викате Далмапика, защото това ще е много лошо, защото като извикате, може ви затвори и може да стане, ще сте в ледалото, по-вредно е да не го правите и никога не я викайте, нито викайте кръвата Мери, защото пак ще е много лошо и може да ви убие. И нещо в мъки ще стане по-вредно. Ще ви разкажем. От Липван става мистер, желателно се прави с мене постоянно неща, случай няма да случи. Нищо не служи да слушайте игра в шуда и да съвете само с леко плах. Автор използва поредната си. След това направим поставям бе това, да военните ставите да ако страх ужас. Поставя пускава коварт, на което може да настъпи, хема морал обича да поставя. Смявка, че ложа като въздуха, но са един късмет. Писание да е зубата лесно, очите пишка му хай по-възката. Да го убежда, че са просто ще не вярва, ти и това. Призива само постиха. Та поведнъж вече 13 че го почестили всичките си спестявания. Пълмука натрича всичко на че се паднала, това е така тело намирали и той изгубил сто си, няма става по-интригово, ще видим представих какво си в игърски пожар се и така почта дори поне с догадки. Не се знае, какво точно е станало с нея, но бих казал, че това е бил дух. Тя била много малка, което мога да се разкаже. Накрая да кажа, е много малка. Просто ухажвали тем подобни такива неща, но тя си отказвала. Как просто да не си прави идеята, да се, как му се вика, да не ги викате, защото това ще е много по-страшно, което се случи. По-добре да не го правите, защото няма да чета какво точно ще се случи. Така. Вие ако има още...
Само ще... Така изглежда, но не бих казал да я викате. Те са доста по-страшни.